Обираме си аплодисменти или така ми се струва само? Има и за нас, нали? Има ли някакви за нас или няма за нас? Добре, благодаря ви много. Време за третия дует между треньор и състезател. И понеже сме на големия финал, ме вълнуват големите философски въпроси. Дали Вселената е безкрайна, дали платих интернет и кабелната, за да могат да ме гледат вкъщи. Това е много важно. Така като си почнал да се питаш, става много заразно и аз започвам да се питам дали въобще какви са тия неща, които ги говориш с някаква цел, или просто така от напрежението ти идва в повече тази вечер. Не знам дали дори всичко е наред с теб. Не, ама надали. Всъщност, току-що, Вики, и вие, драги зрители, попаднахте в моя логически капан. Влязохте в мрежата на моя стилистическа фигура, която чрез наслагването на съюза дали ловко ме доведе до обявяването на следващата песен "Дали съм жив". По-важното е, че следващата финалистка с изпълнението на песента "Дали съм жив" трябва да си отговори на въпроса "Дали продължавам". Това, което предстои, не се е случвало никога и няма да се случи никога повече, повярвайте ми. Наско от БТР ще пее в жанр, който определено не е рок-н-рол. Представяме ви треньора Наско Пенев и неговата финалистка Ати Молова с песента "Дали съм жив". Но не знам за какво съм жив. Остави ме тази вода.
Аплодисменти за вариететен спектакъл Булевард. Дами, вършите изключителни неща. Ако изпълнението на Ати ви е харесало, искате тя да победи, подкрепете с СМС или гласувайте за нея в интернет. Наско, защо зрителите трябва да гласуват за Ати? Защото, както винаги до сега, Ати пее песни, които според мен винаги докосват сърцето на българина. Точно поради тази причина и изпяхме и това парче. Аз като треньор и ментор трябва да съм в услуга, така че всичко трябва да бъде наред. Наистина приканям всички зрители, не само за Ати да гласуват, за всичките 4 финалисти, за това, както го чувстват. Разбира се, аз чувствам, че трябва да гласувате за Ати. Това е положението. Благодаря ти. Ати, ясно е за всички ни, че мъжете се отнасят много добре с тебе на нашата сцена до момента. Какво е усещането да пееш с твоя треньор в дует на финал на Гласът на България? Аз първо искам да му благодаря, че направи тази саможертва за мен и пя в стил, който не му е понятен. Самото чувство, че пея с него на тази сцена, точно тази песен е уникална и не знам дали някой друг ще има възможността да го изпита. Не. Това бяха треньорът Наско и неговия финалист Ати Молова!